Ако обичаш бързи аламинути, които се приготвят само на тиган за под 20 на минути, гледай тази рецепта. Започвам като почиствам свинско бонфиле от ципата, след което го нарязвам на шайби, които пък правя на тънки лентички, по-известни като жулиени. Овкусявам с няколко щипки сол, малко черен пипер, 1-2 супени лъжици зехтин и оставям на страна. През това време ще си подготвя гарнитурата, с която ще сервирам месото, а именно един много бърз и лесен хумус. В блендера слагам тахан, заедно с малко вода, лимонов сок, щипка сол и скелитка чесън. Добавям също така и около 1-2 супени лъжици зехтин. Блендирам докато се получи гладко за 2-3 минути, довкусявам с още малко лимонов сок, сол, при необходимост се добавя и още студена вода, за да се получи правилната консистенция и също отделям на страна. Докато тиганът ми загрее на котлона, нарязвам зелена и червена чушка на много тънки лентички. И тъй като обикновеният лук се готви изключително много време, няма да добавям такъв в тази рецепта, а ще използвам малко зелен лук, който също нарязвам. В сгорещения тиган мазнината ми вече е почти пред точката на пушене, така че изсипвам месото и го разпределям равномерно. След 2-3 минутки то ще си е сменило цвета и дори ще е започнало да карамелизира тук-таме. На този етап изсипвам чушките и добавям една супена лъжица бахара. Това е доста популярна подправка в Близкия изток, съдържа бахар, индийско орехче, малко карамфил, кардамон, но вие може да използвате вашите любими подправки, ако не разполагате с такива. Готвя още 1-2 минути, колкото чушките да се постоплят, няма нужда да омекват, искаме да се запазят леко свежи, след което изсипвам и зеленият лук, слагам още 1-2 щипки сол и една кафена чашка вода, която ще обере всичко, което е залепнало по дъното и ще го вкара към месото и зеленчуците. Сервирам в чиния и завършвам само с няколко капки зехтин, както и поръсвам малко печен сусам. Разбира се, ястото няма да е завършено и без чаша червено вино. Тук е място да благодаря на спонсорите на днешната рецепта, а именно Вила Ямбол и тяхната страхотна серия вина Кабиле. Аз избрах да съчетая свинското с сира и смятам, че не сбърках. Това вино си подхожда чудесно с всякакви местни специалитети. На здраве и добър апетит!